Здравейте, аз съм Ева Мария, ще ви разкажа за историята за доброто. Аз се качих се с мама в автобусчето, видях една баба, дето с бастун дойде и ние отстъпихме мястото. Браво, да седне тя. А Да бабата седне. как реагира? Зарадва ли се? Да, Разбира се. Благодари ли ти за тази добрина? да. Браво. Добре. Здрасти, аз съм Амир от първи клас. Моята история ще бъде за доброто. Един ден бяхме в Казанлък с мама, имаше един беден човек и аз имах джунер и с Аба Зайнепка ходихме и спряха на някакъв магазин и аз казвах на мама: мамо, дай ми парички да дам на бедния човек, и тя ми каза малко по-после и аз дори от мъчност се разревах. Защо се разплака? Защото ти стана мъчно, че ти имаш джуниор, а той? Няма. А той няма и гладува. Право. В крайна сметка успя ли да му дадеш малко парички, да му помогне? Да, мама ми. Браво. Ето, това е една история хубава. Добре, благодаря. Здрасти, аз съм Милен от първи клас и ще ви разкажа история за доброто. Един път баба ми се обади и ме извика да работим и трябваше да хвърля колички, но я боляха много краката и аз взех количките и ги карах на сметището да ги разтоварвам, а пък тя си почина. Браво. И по този начин помогна на баба. И много обичаш баба, нали? Да. Чудесно. Да, бабите са специални. Благодаря ти. Това е история за доброто към нашите близки. Аз съм Берто от село Качани, съм от първи клас. Сега се разкажа една история. Карахме с един мой приятел моторите горе на барата или на могилата и моят приятел падна от мотора и аз се фърлих да го спася. Как го спаси? Как му помогна? Изскочих от мотора и го дигнах. Браво. Това е история за доброто.